Госпожо Мелник, за какво е това информационно събитие за града тук, в образователния център на квартал Вицелин? Събрахме се днес тук, в образователния център на квартал Вицелин-Виртел, за да организираме нещо, което нарекохме парти за регистрация за европейските избори. Това означава, че гражданите на ЕС трябва да се регистрират отново преди европейските избори, за да имат право да гласуват в Германия, а не в страната си на произход. И ние организирахме това събитие днес, за да намалим това препятствие. Как можете да се регистрирате или да разберете как да се регистрирате? Има един формуляр, който трябва да попълните. Ние също го разпространяваме днес. Но можете да го намерите и на уебсайта на град Ноймюнстер или на уебсайта на ЕСА. Те са достъпни там, но само на немски език. Кои мъже и жени имат право да гласуват? Изборите представляват интерес за всички граждани на ЕС на възраст над 16 години, които пребивават в Германия и могат и трябва да гласуват тук. Господин кмет, защо сте на това информационно събитие днес? Разгледах формуляра, който гражданите на ЕС трябва да попълнят, за да могат да упражнят правото си на глас тук. Това е доста немски бюрократичен акт. И ако можем да помогнем на хората да упражнят демократичното си право днес, то аз с удоволствие ще помогна. Това са само европейските избори, в кавички. Но защо това са важни избори, в които непременно трябва да вземете участие? Това са европейските избори, а Европа е нашето бъдеще. И мисля, че за това е важно всички ние да имаме думата при определянето на бъдещето на Европа, а следователно и на нашето бъдеще. За това отидете и гласувайте на европейските избори. Симо, защо си тук днес на това събитие, посветено на европейските избори? Като гражданин на ЕС бих искал да гласувам. За да направя това, трябва да попълня формуляр, който ще ми позволи да получа разрешение за гласуване. И тогава ще знам къде да отида да гласувам, къде е моят избирателен район. И смятам, че е мой дълг като гражданин да гласувам. И всеки трябва да помни това и да изпълнява задълженията си. Като млад човек смятам, че е важно да се боря за бъдещето си. Демокрацията означава, че ние можем да решаваме какво ще се случи с моето бъдеще. И точно за това става дума. Ето защо смятам, че е важно колкото се може повече млади хора да участват в решаването на своето бъдеще.